като човек и като в кариерен план и да се развиваш. Направо тая тема, но сте. Мисля да изляза навънка и да съберам подписи от момичетата, да им построим едно казино срещу АГ-то, бокуците, които ги чукат, поне бащите им, докато раждат, да има ко да правят, докато чакат. Дай, дай, спокойно. Матле, яко ме е да си ми на гости. Да, мен също. Джепи он да бит на екрана. Тоест не е на екрана, то е второто интервю, което водим. Да, ама първото... Първото никой не знае за него, така че нека да са наясно тези, които гледат. Бяхме направили първото интервю, 2019-та. Не, 2020-та беше. 2020-та, по време на пандемията, мисля, че беше. Да. Стана много яко, направих монтажа всичко и тогава на екрана, без да исках го изтрих човек. Беше много тъпо. Тогава мислях да направим второ интервю, но ебала, че тогава поради обстоятелствата не се случиха нещата. И яко е, че сега можехме да направим това интервю, за да през пътя, по който си минал, Немо, Тедо, да, 052, сега има, има за кого си говорим много повече. Да, аз даже ще да кажа, че до някаква степен се радвам, че първото интервю така изчезна и така случи с него, защото сега не снима. Има за кого си лафим. Не снима за какво си лафим, брат, наистина. Добре, братле, за тези, които очевидно няма, не знаят кой си ти, представи се на хората. Ами, моето име е Йордан Петров и се занимава с музика. Предимно с инструментали, с правенето на инструментали. Ами то на последък не е толкова много инструментали, колкото микс и мастер, особено с тези албуми, с които ме зачукаха момчетата. По едно време работих по три албума едновременно. Сега излезе, първият, който излезе на Кокича. В момента работим по този на Бобито и на Борката и те са в финални фази. Така че скоро ще ги чуем и тях. Преди да... Той е въпрос за по-напреде, но нека да те върна сега. Как се подвизаваш в музиката, псевдонимът? Ами, псевдоним в музиката е JP Savage. Историята за псевдоним, искаш да чуеш, тя е много... Да, да, разкажи ми за откъде идва JP Savage. Какво е това и свързано с... Дали е свързано с името като цяло? Да, да, с инициалите, защото той е много тъп, защото аз като си правих имейла и като си въвеждах данните си, написах имената на български. И Google автоматично ми ги преведи на английски и Йордан го направи на Джордан. Джордан? Да. Джордан Петров? Да, Джордан Петров, да. И автоматично ми генерира името, нали, Джордан. И си викам сега, пък той не дава да го редактираш. Един път направиш си го. И как ми дава? Ми тогава не даваш, аз си го е 2015. Мама, ако съди Google. Да, да, наистина. Кога им кажа, тук преименувах ти ма. Добре, аз спомням, че JP Savage си беше още ранните години, когато го използваше. После, когато бях ти давал студиото да бачкаш тук, ти каза, че от сега нататък от JP Savage минаваш на JP on the beat. Дали този никнейм си остава или JP Savage звучи по-доп? Savage Макеев повече, защото е по-кратко. А, защо Savage? Просто Макеев е мод. То буквално означава дивак и аз... в някои аспекти от живота се удовлетворявам като дивак. Този начин на мене мислене малко е различен. Особено ако говорим за чувството ми, за хума, ти знаеш. И хората знаят, които ме познават. Те го знаят. Да, да, кажи да. Как започна да занимаваш с това и кой като цяло те вдъхнови? Имам предвид, по-скоро гледал ли си от някъде, слушал ли си някой? Ти много говори за битмейкърството. За битмейкърството? За битмейкърството. Говоря дали от някой, като си гледал или си слушал и си казал, е, искам аз да пробвам, искам аз да видя за какво става дума. Откъде е дошло вдъхновението да започне за малко с металите? Ами, странното е, че тръгна от много ранна възраст. В смисъл, аз бях на 13-14. Даже не знам как съм имал тая силна воля да продължавам се занимавам с това нещо толкова дълго, ама е факт, че съм го направил. То тръгна от там, че исках да съм изпълнител първоначално. И ми беше много интересно. Аз съм някакво лапи там на 12-13 години.
и слушам, да кажем, отко, слушам Eminem, слушам 50 Cent, слушам Тес. Тогавашните от нея по-популярните изпълнители. И естествено, освен музиката им, аз се интересувам, нали, за живота им извън музиката. С какво се занимават и попадам на едно интервю, където ги бяха събрали всичките. В смисъл Eminem, 50, Kanye West, D12. И ги питат откъде правят пари. И, нали, те обясняват там как предимно доходите им не идват от музика, ами от някои странични работи, с които се занимават. Примерно продават дехи. И някой се беше изцепил, не правим пари от музика. Продуценти са те, които правят пари от музика. Да, и аз 13 годишния амбициозен Йордан се е казал тогава, добре, ето стоиш правя аз. И оттам нататък сам проявих интерес за това как се правят инструментари, какви програми се ползват, какъв е процеса. И това, което най-много ме кефи в мен е, че аз не съм се водил по някакви трендове, примерно какво се слуша в момента. По-скоро аз съм гледал да се уча как мога да бъда полезен, как мога да се подобря процеса на работа. Защото ти един път това нещо изпипаш ли го, какъвто и тренд да дойде, ти ще си готов за него. И това е общо. Взето 2015 си направих канала. Става вече 9 години. Не си го поддържаш канала? Да, ми, в момента не го поддържа много, ама той фигурира там символично. А има ли хора, които, например, ти пишат, които са слушали някои битовите там, има ли хора, които пишат, искат да купят, искат да... Или... Ами те повечето хора, които ми пишат за битове, са хора, които са чули някаква песен, която съм продуцирал. Нали сега като съм продуцирал твоя песен, няма ти кача бита в YouTube. Да. И то напоследък, последните 3 години толкова много се занимавам с записи с Mixi Master, че битовите малко останаха на заден план. И в момента даже искам да си взема една почивка от Mixi Master, да мога да се фокусирам обратно върху битовите, защото виждания малко или много съм се разчул с това, което правя. Има хора, които имат интерес към изкуството ми, така да кажа. Съм готови да ми дадат парите си. Просто аз нямам какво да им предложа в момента. Те буквално съм изпразнил всички папки от архиви, нищо не е останало. Добре, кажи ми според теб. Защо е по-лесно да свалят битове от нета, а не да ползват битмейкерите? Според мен това идва отвътре от самите тях, защото те, ако се вярват достатъчно, че ще постигнат нещо, на тях няма да има проблем да дадат ни 50 ля или 100 ля за бит. Обаче ти като не вярваш в себе си, като си казваш, ами това за кой да си купувам бит, като няма да си избия парите. Според мен е това. Много тъпо, човек. Много тъпо. Смисъл той, нали... И в моя лебъл винаги е бил така през повечето случаи, защото по-кое е да си го направиш на авторски бит, смисъл да купиш авторски бит, да знаеш, че е твой, да знаеш, че никой не го е направил върху него. Да, да. Друго е просто да го свалиш от нета. Добре, а тези хора, които ги правят в тези бити и ги пускат за free download, защо го правят като цяло? Знаеш, не може ли си такова виждане, защо решават някой битмейкър да направи бит, да го пуснат за... Между другото, много хубав въпрос. Аз съм забелязал, че от другата страна, от страна битмейкърите са появили много yes men, ако знаеш за какво става въпрос. Това са хора, които са съгласни да направят всичко за тебе, само и само ти да ги напишеш в описанието или в заглавието да ги споменеш някъде. Те са готови да ти дадат 10 бита на цената на един, само и само да може да излезе някаква песен и някой да им чуи тага. Разбираш? Разбираш. Реклама. Да. Всичко е реклама. Всичко е реклама, да. Добре, ма така, някакси не се ли продава творчество твърде лесно? Абсолютно. Като циганския пазар, купи 5 на цената на 2. Ами да, то една после като е налазат 100 човека и тя вече не е автентична. Смисъл, според мен това, което го правим ние, смисъл битмейкърите, трябва да е ексклюзивно. Защото аз като седна да правя бит, аз си давам парче от душата. И не мога да го дам е така. Добре, скажи ми тази схема за
MP3-ката, за лавката и за целия пакет. Ами, кое те интересува повече? Интересува ме това, че пускаш три оферти. Първата е MP3-ка, втората е лавка и MP3-ка, а третото е целият пакет, който включва вероятно пистици и цели, че му даваш правата в този бит. Да, да. Окей, да кажем, че аз купувам MP3-ката, друг купува лавката, а трети купува целият пакет. Това означава ли, че първите два трябва да се стрият песните, които са направили в този бит? Не, защото първите два варианта се водят като все едно го взимаш под найем. Колкото една е MP3-ката и лавката, препоръчително е, ако ще го вземаш така под найем, е по-добре лавката, защото лавката е по-добре формат за работа. MP3-ката е за хората, които наистина са на бюджет. Да. Според мен тези две схеми са измислени за хората, които им се занимават с музика, обаче нямат чак такива финанси да се закупят правата за, нали, за писти. Е, добре, да кажем третия, който купува целият пакет, направи трака, пусне го в тупата. Това не означава, че тези парите двама де-факто ще бъдат стракнати от YouTube заради авторски права. Не, защото те също имат някакви права, просто са ограничени. Примерно имат право на колко беше там. Тяхното е за non-profit, т.е. ако почнат да печелят от пари от това, което са направили с лавката и с MP3-ката, те вече са задължени да си го таковат. Добре, да кажем, че ако първия или втория non-profit, това означава, че може да го качат без да генерират пари от бит. Обаче ако почнат да генерират пари, тези пари отидат при човека, на който си продал всичките права на бита си, или отидат директно при тебе? Би трябвало да отиват при... би трябвало да отиват при той, който си е закупил правата и после аз получавам процент от генерираните стримове от там. Нега Тавана каза под найем. Да. Под найем нещо свързано като апартамент, като си видеш апартамент под найем. Ами не, по-скоро си едно взимаш кола на найем. Под найем. Да, ама какво точно означава това, че когато дадеш бит MP3-ка, той може да го ползва един път и ако реши, например, да го... Да кажем, там пише, може да направиш един видеоклип, да го пуснеш в едно радио и да го сложиш в един албум. Да. Обаче ако реши да направи второ видео като ремикс, това значи, че трябва да плати отделно на тебе, че решава да го пусне, да го направи във втори клип. Ами, принципно, мисля, че би трябвало да е така, ама не знам дали някой ще седне да се заяжда за някаква MP3, където е продаден за $20 в Beatstars. Beatstars сме. Добре, кажи ми, трудно ли създава инструментал и колко времето отнема това като цяло? Ами, има трудно е понякога, особено когато имаш битблок, това е един термин, който е измислен за хората, които сядат, имат някаква идея в главата и не могат да я реализират. То е много трудно. От реализирането имаш предвид, че нямат нуждата техника? Не. Просто понякога нямаш... Значи то опира или до муза, когато те изпере много яко, или до умения. Когато те изпере музата, наистина тогава времето минава неусетно. И се получава всичко от първия път, бе. Когато опират до умения, ти дори да нямаш толкова много муза, да нямаш толкова много вдъхновение, ти просто знаеш, защото си минал през този процес 1500 пъти, ти просто знаеш какво да направиш, че то да звучи добре. А иначе, като време е трайни, колко ми време ми отнема да направя един бит, между 2 часа и 3 дена. Различно е всеки път. Добре, значи, ако е готова мелодия, нали, те, как се рече тя? Семпъл. Ако е готов семпъл, по-бързо ли става, защото се слагат просто звуковите елементи отгоре или пак се играчка? И кое според теб е по-добре? Когато само създаваш семпъла или когато ти е готов семпъл и просто слагаш елементите? Ами, лично за мен е по-добре, когато сам си свирил всички мелодии и си направил всичко сам. Не е толкова да флексваш пред другите, че ти можеш да правиш всичко.
Ами да, знам, просто доказваш на себе си, че можеш. И другото, което е, артистите съм забелязал, че го оценяват повече. Когато добре, а ви така. Имате ли си да правим някаква общност от битмейкери, преди му в България говоря, които, например, не устоявате на тези младите, които използват, да кажем, готови семпали. Защото ви, например, не ползваш готов семпъл, ти създаваш този семпъл. Да, да. А признаваш ли тези, които, например, ти пишат, какво става JP, направих този семпъл, искаш ли заедно да, в смисъл, взе готов семпъл от тези къде, искаш ли заедно да направим бит заедно, нали, да го довършим заедно инструментала. Би ли му се връзвал на идеята или ще му кажеш, аз не работя с готови семпъли? Ами зависи, ако прави бито от 8 години, малко не му отива да още да работи с лук. Аз говоря предимно за младите, които най-вероятно използват готови семпали, защото да. Най-вероятно... Ами ако си в някаква фаза, където все още се учиш как се прави всичко, нали го одобрявам това нещо, защото трябва да почнеш от някъде. Да, ама през твоето време, да кажем тъй, нали, твоето време, тогава не е имало го такива готови семпали. Както сега, нали, технологията, интернета... Не, имаше, просто не бяха толкова лесно достъпни. Сега буквално можеш да влезеш в YouTube, да напишеш Chief Keef Type Sample и ти за цял плейлист. А пък по мое време трябваше да търсиш в сайтове, в Loopermen, наляво надясно. Повечето не бяха безплатни. И аз си бях и мазохист, аз си казах, не, той не е за мен, аз ще науча сам да си ги правя. Ама не знам дали мога да очаквам от всички мои колеги да поддържат този начин на мислене, защото наистина индустрията в момента и начина и самия процес направен на музика много се улесни и продължава да се улеснява. Добре, нека да питам това. Ти имаш да правим свое виждане и стил, в който създаваш инструментал, предимно за определен тайп бит. Да. И да кажем някой се свърза с те, битмейкър, който също си има свой стил и виждане на правене на тайп битове. Как става тази схема, когато двама битмейкъри се съюзят да направят един инструментал? Трябва ли двамата да имат еднакво мислене за виждането на правенето на бита? И като цяло как става всичко? В смисъл, той ти правиш някакъв семпъл, ти го довършваш или просто трябваш някакви елементи отгоре? Просто ме е интересно, защото забелязвам как повечето, например, на някои изпълнители от този битмейкър, продусът бай, да кажем от двама човека, не от един. Да. Ами обикновено става така, че единия вече е направил. Нали това е ако не работите заедно, ако сте разделени, примерно аз се работя от моето студио, се работя от твоето, и ти си седнал, разцъкал си някаква мелодия, обаче, примерно, не се занимава да правиш барабаните или искаш просто да чуеш някой друг как ще ги направи. И ми го пращаш на мене. И оттам нататък вече аз гледам на нещата от моята гледна точка. Според мен как ще звучи яко. И си добавям там барабаните. Евентуално може да добавя някоя друга мелодия. Евентуално може да изкривя това, което си ми пратил ти по някакъв съвсем различен начин. Такива случаи е имало. Като цяло идеята на колаборациите е двама души да се съберат на едно място и да създадат нещо уникално. А имало ли случай, в който повече хора се обединяват да направят нещо уникално? Защото сега предимно, нали са двама, имало ли, например, трима да го направят? Добре, да, имаше една такава песен с добата. Преди 2-3 години бях и направили, бях се свързал от някакъв Discord чат, май беше с едни момчета. Едното беше от Видин, другото беше от София. И те не знам къде се събираха, правиха битове заедно. И ми бяха пратили няколко мелодии. И аз си харесах едната. Обаче не ми хареса нещо темпото и тоналността. И бях направил бит свич. В началото, първите 8 такта, бях използвал това, което ми бяха пратили ти. После направих един транзишън, където се смъква темпото и тоналността. И то стана мега мазно изкривяване. Долата не го беше чул този бит, докато не дойде в нас. И аз му го пускам и той в началото го чува и такова кефи са, ама не много.
И после целият бит се сменя и направо седна на земята по-турски, по-чехли и почна да пише. Това е една от най-готините колаборации, които сме правили. Видин, София и Варна на едно място. И даже като такова, не толкова бързо и спонтанно я направихме тази песен, че нямаше име първите няколко часа и по едно време му вика, ама е добра, аз трябва да сейфам. Как да я пиша тази песен? И той ми вика, напиши проекта Суния от София на латиница цялото слято. Какво мислиш за днешната музика в България? Има ли шанс хип-хоп трап музиката да стигне нивото на поп-фолк? Ударих тук. По тази тема много, много не искам да говоря, защото това няма и какво толкова да кажа, аз съм забелязал. Да, ама имаш от битмейкър си, все пак човека, който прави битовете на изпълнителите, най-вероятно има някаква гледна точка относно това. Ами по едно време имаше някаква, как го кажа, по едно време беше добре, наистина трапа гърмеше в България. Трапа или рапа имаш предвид по времето, когато Ванко едно управляваш повече нещата от това? Не, говоря си преди 4 години, да кажем, 4-5 години, тогава, когато съвтяваха БНЕ и Вирго и Търфа, тогава наистина ме кефеше насоката, в която беше музиката в България и специфично хип-хопа и трапа. После нещо стана, нещо замря и в момента е толкова умряло. МБТ спряха да правят музика и сега всички се опитват да я запълнят тая дупка. Сега всеки се опитва да влезе в публиката на МБТ. Дефакто МБТ заминаха и сега важният въпрос е кой ще бъде следващите МБТ след тях? Да, и всеки се опитва да бъде пашата. Но не всеки може да... Да. Това не е ли малко еднакво вече да слушаш постоянно едно и също звучение по един същи начин, същи тематика? Да. Смисъл тъпо е и аз като цяло хората с които работя гледам да се сформира някакъв кръг от хора, които мислят като мене и не се влияят от това нещо, че МБТ в момента не правят музика и да гледат да запълнят дупката, ами имат собствено виждане за и собствен стил, който искат да развият, който е различен от това, което се прави в момента, защото в момента буквално какво да е, защото не се прави нищо. Yeah. По-скоро мога да кажа, че чалгата може би стигна на такова високо ниво, защото чалката взима от различни стилове и ги смесва в техния стил. Особено хип-хоп, като погледне, че стигна, доста рап изпълнители влязаха в чалгата. Смисъл не е така постоянно, но тук там си има някакви колаборации. За мен е може би единствената песен между чалга и рап, която не си настана успешна, беше нещо яко, беше между Скандал и Алисия. Ако сега защото не май да... Не съм, ама... Това да, е, оттам нататък. Къде според теб са парите в битовете? В битовете? Да, в смисъл в правенето на битове, къде се налият най-много пари? В рапа или в чалгата? О, мисля, че в чалгата се налият повече пари, защото там, ако говорим за музикалната индустрия за България, поне за тази част, която е развита и която е като хората, там е неоспорен факт, че чалгата. Защото те там си имат, нали, студия за по 300 000 лева, имат си договори като хората, изхранват се от това нещо. Да, не са като нашите музикални стаи. Да. Абсолютно. Ама те там си имат... Те там си имат толкова много пари са наляти в този жанр. Значи те си имат вокални педагози, те си имат видеографи, те си имат менеджери. Те са си имат мускова компания, имат си всичко. Да, всичко ме направено като хората. Те няма защо да им се свити да дадат някакви стабилни пари за бит. Ако си спомням, ти беше направил един бит, сега не си също, но мисля, че аз бях направил видеото, то беше малко... Чалга стил. То си направил си беше ключек някой или някакъв... Ключек стил. Да, не. Просто имаше някой, който се надъха да го вземе и да направи върху него нещо. Не, то не беше с такава идея. Те и ние вели са бяха... Много ми са кефиха. Цял живот са слушали рап. И кой един ден отивете на плите си и казаха джепи, не може да направиш ключек рап.
Ами, май не бяхме на маса, ама принципно, нали знаеш, те всеки като седи на маса и като взе две водки, пускай ли се. И един ама беше от базика, той е между другото, той е твоя Даш. Поздрави на Сахо. Той беше казал, брат, можеш ли да направиш някакъв кючек? Не да такова, да го пускаш някъде да гърбим с него, ами като седнем да се напиваме, просто е те да си го пуша. Да, да си има. И аз в последствие ще го пусна в YouTube, просто да си го има, да е лесно достъпен, ама не съм го пускал с някаква цел да ставам DJ Дамян. Ами просто е те за кеф. И между другото... Ако можеш да се върна на темата за чалгата, където беше казал, че е стигнал на много високо ниво, имам един приятел, който е DJ. Той предимно пуска чалга и наскоро ми беше казал, че нещо се случва и поп-фолка бил умирал и ми вика, може да ми препоръчаш някакви изпълнители, хип-хоп изпълнители, които в момента гърмят, да мога да се направя плейлист. Тъй, че очаквам... Ама обратно ще пробуташ... Мои цъмчета. Ами аз му бях пуснал една песен на блоката наскоро и вика, това е брутално. Тая е токсичната, дето излезна много година. Вика, това е брутално, вика, ще го пускам на хората, вика, за загравка, преди да почне, нали, с мазницията. Но също имаше една много една песен, той с Мерджана. Как скажеш песента? В Бенц, тя е някой човек. Яка е. Между от нея записахме тук. Къде? Да, тук се е родила тази песен. Моята музикална стая. Да, твоята музикална стая започна, в нашата музикална стая свърши. Ако си спомням, беше оценен като музикален продуцент, и продуцент, защото продуцираше изпълнителя. Спомням се, че имаше концерт на твои изпълнители. Какво стана с тях? И има ли някой, който сега продължава да занимава с музика? Единствено, който до ден днешен продължава да се занимава с музика, от тия момчета, май е Добата. Той беше спял по едно време. Беше в Англия известно време, мисля, че около 2 години. След което се върна и това, което ме изненада, че той през цялото това време нямаше никакво постоянство, дори докато си беше тук в началото, като бачкахме, надъхва се за едно известно време, след което нещо му умира кефа и казва, ами той ще го оставим за по-нататък, ще вкараме пари за реклама, ама по-нататък, ще снимаме клип, ама по-нататък. И то ти се изграждаше едно мнение за този човек, че е несериозен, после замина за Англия и в един момент казва, ами аз се връщам, за да правя музика. И аз в началото съм такъв малко скептичен. Да, защото първи път така ти почта нещо. Той така ме е предразположил, да. Да. И забелязах тук така от няколко месеца не съм се върна и се хвана сериозно да правя музика. Даже в момента снима клип, те ме бяха поканени на снимките, обаче му казах, да, не мога, брат, на подкаст съм. Този подкаст? Да, в момента снима клип. Кажи му по-късно, ще дойди за останата част. Боле, трябва хора ще идват на бачка. Ти, освен Добата, продуцираше Мемо. Сега Мемо, да така честно мислих да не го поставям тук в подкаста, но все пак трябва да поговорим за него. Mm-hmm. Мемо, човека с който де факто имаше така най-голяма приятелска връзка, музикална, дето искаш наистина да покажеш на хората кой е Мемо, защото Мемо наистина имаше флоу, имаше си визията, наистина може да стане много от него. Да. Но какво стана? Ами между другото аз забравих да кажа, казах за Добата, той сега и на него му се занимава, принципно, просто аз напоследък нямам много време, иначе с него смисъл говорили да правим някакви работи. По едно време са бяхме сдърпали малко, няма да изпадам в подробности. Минаха там 2-3 месеца, след което той пак се свърза с мене. Това стана скоро декември месец. И ми каза, нали, искам да почнем пак да работим заедно, защото с тебе вече имаме някаква изградена комуникация, да, която не мога да я намеря другаде. И го разбирам. И по-скоро никой друг не иска да го тръпи. Ами той че си е взискателен, ама да знам. Има за какво? Мемо? Да. Смямо как беше работата? С Мемо? Да. Ами... С Мемо основният проблем в началото беше, че той имаше много хайп, когато не е в студиото. Съсъл, ние имахме една група, където си пращахме клипчета и идеи и това.
И той там постоянно пращаше някакви бенгари, дето си ги е записал на телефона на някакви програми там и си ги пуска от колоните и се записва и ни праща клипче. И тези песни звучат брутално, говорите от към изпълнение. Да. Обаче момента, в който стъпи в студиото и застане пред микрофона, и изпълнението ни е същото. Разбираш? Значи и... трябва да отидете в клуб да се напити и тогава да го вкараш в студиото, като е мъртв пиян, за да може да го направи. Да, и се мъчихме да измислим някакви варианти да го заобиколим това нещо. По едно време се записваше от тях. Проблемът беше, че лаптопа и техниката му бяха доста... доста старички, записите излизаха с някакви пукания и смущения и нямаше как да стане. Сега не го знам къде записва и на какво диреджи, трябва да се чуя с него. Ама иначе... иначе му се занимава пак. Той и добата са двамата, които така останаха, на които още им се занимава. Ето го, интересен въпрос. Как се намерихте с Тедо и как той се различава от останалите, които са минали покрай теб? Добре. Първото, как се намерихте с Тедо? С Тедо, значи дистанционно се намерихме с него, защото аз бях в Германия, да. Аз 2 години ги прекарах в Германия с цел уж да уча тон режисура, да изкарам диплома, да се занимавам с това нещо професионално, защото си мислех, че дипломата ще ми даде някакво предимство пред другите, пък това реално не е така. Защото не е така? Ами, защото... Хората търсят хора, които не са, нали, поне са минали през тези семинари и дипломата показва, че... Ами не, дори в индустрията не е така. В смисъл, говорите в професионалния пак. Искаш кажа, че ако някой иска да му трябва тон режисор или той, му кажа, ако си от улицата, ще ми вършиш много повече от работа, отколкото ако ти взема от някакво даско, за не, това да те учат. Не, знаеш кое гледат? Гледат това с кого си работил и какво си постигнал през времето, в което се занимаваш. Това ми го казаха в едната от академиите. И бати Пешо също ми го е казвал. Да. И реално, да, казах си, добре, аз тук така ще се бъхте 4 години, ще си взема скапаната диплома и пак няма да имам пълна гаранция, че ще постигна това, което искам да постигна. Реално аз ще имам един набор от умения, дето мога и сам да си ги изградя. Обаче, ако няма с кого да работя, те не ми влизат в потреба. Е, реално ще съм се загубил времето и си казах, нали, ще си дойда в България и тези 4-5 години ще ги прекарам в яко бачкане. И по този начин ще си изградя уменията. И това решение да се прибера в България и да го направя това нещо, дойде точно когато почнах да си комуникирам с Тедо. Той се свърза с мен, той ми писа. Аз тогава... А как е чул за теб? Бях качил едно стори. Беше такова... Прибирам се от Германия, моля всеки рапър да ми пише. Не, аз още бях много там. Много съм жаден. Аз бях още в Германия, обработвах една песен на Дилян и на МЗМ. И бях качил стори с тази песен. Беше някаква луда сесия там с 50-60 канала. И се сбъзиках нещото и как да го миксваме, брат. И нали, тагнал съм Дилян, тагнал съм Маринския. А той тема... Тедото се има с мозъмато. Да, точно така, оттам ма видя и ми писа, вика, брат, тук така имам мини песни, аутотюнски са, ти ще ги усетиш. И аз принципно бях чувал някакви работи на Тедо преди 3 години, да кажа. И си викам, то сма някакво занимава. Да, аз бях, и, аз бях и на косъм да спра да се занимавам с музика тогава. И в момента в който ги изтеглих тези песни, аз не съм обещал нищо ангажиращо като цяло. Аз му казах, добре брат, ще видим как ще се сработим, нали? Ще ги изтегля песните, ще ги чуя и после ще дам обратна връзка, ще ти кажа какво правим. Ама не съм обещал нищо и седнах, изтеглих ги песните, вкарах ги в лоджика и как ги чух си викам, вау, то сманяк каква метаморфоза е направил. Реално това ма спечели и ма потикна да искам да работя повече с него, защото той е човек. Нещата му от преди 3 години, които аз съм чул, нямат абсолютно нищо общо с това, което ми праща. Апгрейднал ли са ти? Много. Много е апгрейднал, научил се да си контролира гласа.
Научил се да прави изпявки, бегвокали, дубали, всичко. Буквално ми дава толкова много материал, с който аз да работя и от който аз мога да изкарам толкова много. И това реално беше всичко, което аз някога съм искал от един човек, с който искам да работя. Мотивация, какво иска, цел, да, и труд. Да, да, точно така, защото тая промяна, която е направил той, много малко хора ще направят. Повечето хора, ти знаеш, повечето хора, които са минали... Повечето записват при те, дават ти го и дори не ти казват, в смисъл да ти помогнат, искам това, може ли това да направиш, да, ти, да бъдат част с теб в проекта. Да, и другото, което е, другото, което е, освен това, повечето хора, като почнат, те са на едно ниво и се стоят на това ниво и се чудят, не апгрейдват, да, и се чудят, защо не правят 5000 лева на месец от участие? Ами, маняк ти като не работиш върху себе си да си по-добър, как да стане? И Тедо с тая метаморфоза, дето я направил брутално, ми показва, че той има способността да се хвани за едно нещо и да се посвети да го разви на макс. Другото, което е с него, много се разбирам и в личен план. Като цяло много добре се сработваме. Аз си бях казал, че ще си дойда в България да работя с него за една седмица. Тая седмица стана до края на сезона. После, но, така, стана, че си хванах квартира тук. И остана от тази история, която в момента се пише. Изглеждаш кажи, че да кажем те, оформим долбата мемо, те до се оказа де факто човека, който не ти да го надъхаш, да го мотивираш да го вкараш в студиото, той сам те надъха да влезеш в студиото. Де факт човека, който най-края намери, който наистина иска да бачка, да. И да бачка, да. И да бачка. Да, на нас даже понякога и не е трябвало в студио. Аз съм се връщал от София и в автобуса съм вадил шалките лаптопа и съм обработвал нещо. Виж, ме споделил и там в стаята му в апартамента са се прели. Да, първо начало, като си дойдох, нямахме къде да бачкаме, аз съм в България за една седмица, нямаме студио. И му викам, брат, някой да стане, отивам седам на някоя кафе, слагам слушалките, правя груби миксове и после като се намерим в студио, ще ги преслушаме и така. Добре, ти си ли мислил, че ако ти за София, можеш по-бързо да намериш клиентела, нали, да кажем от към инструмента или от към Mixmaster, кой знае да продуцираш по-големи имена и така да се камираш повече. Като цяло в София, ако ти иш, де факто можеш да посилиш повече, отколкото тук. В София, да, и да, и не, защото ако ти е в София, аз реално ще съм сам. И няма да имам познати, които чрез които да мога да завържа някакви връзки да се развивам в тази сцена. И това нещо най-вероятно ще трябва да го компенсирам с пари. Ще трябва да наръщия пари за студио, защото примерно сега ти си ми авиат, идвам тук, даваш ме да ползвам студиото за един месец. Да. В София това нещо няма да го има. Ще трябва да се наема студио, примерно. И другото, което е, за да се популяризирам, ще трябва да... Даже не знам как трябва да се случи да се изградя връзки от нулата. Аз затова и не иска да се задържа в Германия. Защото не мога да се представя аз да градя връзки от нулата, даже аз съм под нулата. Докато тук познавам теб, познавам други хора, които се занимават с музика и се занимават от много дълго време. И чрез тях вързвам други връзки и се развивам и не стоя на едно място. Реално сега тук съм си казал, че нашето студио няма да ми ясам, докато не му видя пълния потенциал. Ту не вземаш от всичко да видиш какво не са може да даде студиото. Да, да. Може да изкоплиш от него. Не само, интересно ми е и аз какво мога да дам на тая индустрия, докъде мога да стигна. Мислиш, че в днешно време битмейкерите, включително и тебе, получавате нуждата подкрепа и визия под камерата? Предимно във видеоклиповите на изпълнителите? Ами не знам, то според мен, като направиш избора да си битмейкър, аудиоинженер и човек, който се занимава само с записи, съзнателно правиш избора ти да не си в светлината на прожектора, ами да си някакъде също, от стени. Е да, ама в същото време казваш,
аз ти правя инструментала, аз ти правя микс мастера. Нали, пиши ма там в информация, кой ти ги е направил, обаче аз искам да бъда част от, нали, да ме виждат хората, който съм аз. Обаче се, после идва момента, в който ако нещо, някакъв скандал, нещо дигне на въпрос, казваш, аз защо не съм там? Хората искам да знаят, че аз съм стоя за този проект. Нали? Да, да, да. Ами това по-скоро изпълнителите трябва да го мислят това нещо, защото ние реално работим с тях и е важно те да се наднашат. А пък вече аудиторията дали го вижда, на мен лично не ми е толкова важно. Дали е важно хората да знаят, че да те видят в клипа, да знаят, че този човек е направил това. Това между другото е хубаво, ако искаш да градиш бранд, това вече е задължително. Трябва да, за да можеш да установиш някаква връзка с хората, те трябва да те виждат, да имаш някакво онлайн присъствие. И между другото, Тедо сега напоследък си е казал, че всички песни, които са правили на мои битови, на които ще се снимат клипове, задължително аз трябва само в клипа. Точно за това нещо, което споменава току-що ти. Аз не знам дали искам да градя бранд и някаква репутация, ама ще видим кое ще стане. Аз, знаеш ли, като погледа тебе и Тедо, се сещам за 90-те, 2000-та година по-скоро там нататък, DMX, Мери на праха му, ако спомнеш DMX, почти всичките му парчатка ти излизаха, тогава неговия продуцент, ден днешен, който не е приятел, беше Sweet Beats. Да. И постоянно в клиповете на DMX Sweet Beats се появяваше, нали, той участваше дори вътре в клиповете с него. И ако погледа, че е по-хубаво е ти да бъдеш в клиповете на Тедо, да рекламираш бранда си, да знаят кой си ти, да кажеш, живот здраве, малко ли много, хората знаят повече за ДЕ и най-вероятно ще получаваш повече оферти за битове. Да, ама знаеш какво? Това между другото, не само с Swiss Beats, ами ще дам и друг пример, Timbaland. Общото между Swiss и Timbaland е, че те имаха собствен звук. Имаха собствено звучение, което беше... Да, Timbaland, дето продуцираше Нелин Фортадо и Timbaland, те се участваха вътре в клип. Да. Мисълта ми е, че тези хора правят неща, които са много по-различни от типичния рап инструментал. И точно за това са се хванали да градят бранд. И то по едно време става обратното на тенденцията, която е изпълнителя да дърпа продуцента. Става обратното, продуцента да дърпа изпълнителя в техните случаи. Обаче за да се случи това нещо, ти като продуцент, като битмейкър, трябва да имаш много различен стил и да се отличаваш с нещо много по-различно от всички останали. Пък аз съм шално, брат, аз още не съм се насочил. Като ме питат какви битви правиш, аз казвам всичко. Ако реша да се насоча към... Аз просто в момента искам да пробвам от всичко, да видя кое ми върви най-много. И после да се насоча към това нещо. Евентуално тогава мога да се насоча към и да се замисля за това да градя бранд. Да, но погледни реално. В Америка, в България, нали? Америка, аз съм казал много пъти в много други интервюта с изпълнители, че когато едно време в Америка се правиха по 200 хиляди гледания, тук се правиха по 10 хиляди гледания. Да. Когато там почна да правят по милиони, тук ги правихме по 500-600 хиляди гледания. Когато сега те правят по 100 милиона. 100 милиона, тук почваме вече да ги правим по 4-5 милиона. Да. Най-вероятно след една-две години, когато там почва да ги правят по милиарди, тук ще почва да ги правят по 70-80 милиона. Идеята ми е, че България, като махна Витес и Фирето, макар че той не беше точно тъй, ти можеш да направиш нещо, което де факто да вземеш от това, което Timbaland беше направил с Нелли Фурнато и Timbaland, де факто да участваш с проекти с твоя изпълнител, било изпълнение, било само като битмейкър, да се появяваш, да правиш чича, нали така? Да, да. И той е якото, защото ти си първия, който ще го направи, който може би ще доведе такава вълна, много битмейкъри да излязат от стаичките си, които стоят само като гост-продусери на повечето изпълнители
и да излязат от това и те да почнат да се показват в клиповете. Ти можеш да доведеш, нали сега да не та, да като по филмите, ама не, да направиш новото движение на това, че стига битмейкерите да бъдат описани само в информация. Време е битмейкерите да се показват в клиповете с пълнителите. Да, да, да. Ами като цяло, да, не е тайна, че хората зад компютъра са доста недооценени в днешно време. Особено от масовата публика, ама тях не могат да ги винят, защото те не знаят какъв е процеса на работа и колко много всъщност влагаме ние в това да се създаде една песен от началото до края. Обаче, както ти казах, на мен ми е по-важно изпълнителите да го оценят. Иначе, като гледам Тедо, наистина се насочва в тази посока да ме вкарва навсякъде, да ме пише навсякъде, да ме атаква навсякъде, да може, нали, ако на него му се полага хляб, и аз да ям. Не разбираш? Да, така трябва да бъде. Принципно, трябва да. Повечето да виждат. Винаги много хора трябва да взимат пример от тебе и от Тедо, особено от Тедо, защото Тедо е единствения, който първа чувам от тебе и поне от това, което те ми е казал, че когато бачкам с някой, искам хората да знаят с кого бачкам. Да. А не да стои зад мен просто като сянка и хората да не знаят. Искам като дърпам и моите хора да дърпат с мене. Да, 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 да. Ами, нали ти казвам, той е добата, ма викаш на клип днеска, ама. Разкажи ми как започна като цяло... Да, разкажи ми как се намери с Габриел, а.к.а. Бобито, който не мога да разбера логиката. Казва си Габриел, псевдонима му е Бобито. А, не му викат Венци. И го наричат Венци. И виждаш ли разлика с него, т.е. Да, как започва като цяло да бачка с него, като знам, че ти му продуцираш първи албум. И виждаш ли разлика с него от другите изпълнители в днешно време? Говорите от към флоу, начин на мислене, начин на изпълнение. Има си, да, има си неговото нещо. Бобито се е специален по него си начин. Как започнахме да работим с него? Той ми е писал в Инстаграм, отговорил ми е на едно стори, къде съм качил бит. И ми е отговорил на сторито директно с колко евро, въпросителен. И аз го държах в заявки. Аз съм го държал в заявките сигурно на едно 5 месеца човек. И... Да, да. Защото аз го... Въпреки всичко той е чакал. Да, да. Има някои, които направиш казват 5 месеца, о, не. Заебават, продължават напред. Аз го видях това съобщение още първия, втория ден. Ти подходи си направил нещо като тест да виждаш дали ще издържи на това време. Не, аз не мислех, че е сериозен просто. Ама след 5 месеца продължават да ти отговаря за това иначе. Да. Аз по едно време бях така, зимата бях на зоя и викам, чай да ви, мой пък да е сериозен. И разбрахме се там, почнахме да говорим за цени, за работи, спратим ми примерен бит, направихме бах тяката песен и после ми покажа, че наистина е сериозен, човека снима 4K клип. Ето, бачкаше се Семко, то как... Не, още като беше в Холандия. А, в Холандия клипа, верваме. На тамошните цени е платил 4K клип. Да. Ако погледнеш реално, нали, с уважението и другите, с които бачкаш, Бобито е единствено, който си плаща за всичко. Единствено изпълнител, който знам поне във Варна, който не иска да бъде дължен на никой, не иска да остава дължен на никой. Плаща се за всичко, чисти сметки и добри приятели. Ами, Бобито така не почна комуникацията, затова такава не е динамиката. Иначе се е случвало да ми каже, брат, нали, може да ми го направиш той. И аз му казвам да и не става въпрос за пари. Ама той ще трябва преди всичко. Да, ама мисълта ми е, че той може да се забави с тия пари примерно 2 месеца, 3 месеца, 5 месеца и аз няма да му кажа, брат, тук имаш да ми даваш 100 лева. Да. Или нещо такова. Смисъл, тия пари са там, ама те не са движещия фактор в нашата връзка, разбираш? Смисъл, аз съм му казал много пъти, че дори да не ми плаща, пак ще работя с него. Той просто самосиндикално реши, че ще ми плаща. Разбираш? Е, малко ли много, той най-вероятно иска да знае, че... Че съм ценен. Да. Да, да. Добре, разкажи ми, аз така постоянно трябваше да уловявам чрез някакви слухове, но ти
така най-давно можем да разкажеш. Когато той пусна първия си албум, битвите са твои, да. Микс мастерите са твои, да. Като цяло имало за което. Той каза, че спира с музиката заради сватба. Знаете ли беше? Да. Имаше нещо такова. Да. И какво стана после? Ами с сватбата не? Да. Той не знам дали са теми, които трябва да ги повдигаме тук, защото виждане това са с негови лични работи. Добре. Той каза като цяло, че спира с музиката, защото ще се жени. Да. Но сега почва, както знам, започвам пак да се захваща с музика. Сега може да очакваме пак ти да го продуцираш, микс, мастер, всичко или този път гледа по друг начин? Ами последния път, като се чухме, искаш да му пратя няколко примерни микса да чуи нали, как работя в момента, дали съм прогресил от това. Защото е нормално, като си плащаш, искаш качество. И аз му пратих няколко микса, той ги хареса и скефи са много. И ми каза, добре, нали, има тук къде да ходя да се записвам. После само ще пращам готови писти. И да, в момента сме на това DJ. Добре. Имаш ли, сега аз не обичам да ви наричам така, но все пак да кажем, имаш ли принципи при работа с клиенти? И според теб клиентът изпълнител разбира ли разликата между демо и готов завършен проект? Разправил съм ти историята за теста с MP3-ката и лавката. Разправил съм го, ама не е пред камерата. Чакай, че не знам откъде да почна. Това е малко с... Това е много обширна тема, принципно. Тия дема направо аз съм накосан вече да спя да ги пращам, защото като пратиш демо и ако се забавиш много, през това време изпълнителят това демо си го пуска отново и отново и отново и се превързва към него, превързва се към звучението и то му става познато. И почва да му харесва. И след което ти като му пратиш готовия вариант, то му звучи различно. И понякога става така, че изпълнителите са се превързали по някакъв начин към демата си и готовия финалния микс не им харесва. Затова е много важно или да им пращаш сурови дема, или демото да се доближава колкото се може повече до финалния микс. Това ми е в момента един от принципите на работа. И другото, което е, обичам изпълнителя да е колкото се може по-въвлечен в процеса. Нали, не е такова да сяда да миксва с мен, ама поне да... Ако може да ми дава някакви идеи, някакви насоки, едното от нещата, които ми хареса при него е, че той дори да не прави нищо, дори да седи само е там на стола и да ме гледа 3 часа как миксвам, и да ни обеля една дума, той вижда целият процес от началото до края. И вижда как той ми предоставя едно нещо и аз от това нещо, което той ми е предоставил, вали нещо съвсем различно и вдигам нивото с 100%, 200%, 300%. В смисъл той вижда разликата в качеството и всичко се случва пред него. Това е общо взето за процеса на работа. Други принципи... В смисъл, когато, например, имало случай да кажем, идва изпълнител, записа при те, плаща се, но, например, не така кефи, в смисъл, начина по който постоянно задава някакви тъпи въпроси, които очевидно той трябва да ги знае, не те. Има и хора, с които да се бачкал, които не те кефят, които не виждаш смисъла, особено при проектите, които правиш. И казваш, аз повече няма башко с човек. Ами те всичките тези работи тръгват от разбирането за процеса на работа, според мен. Защото един човек, който знае как трябва да се случат нещата, няма да седне после да се заяжда за нещо. Разбираш? Да. Затова, когато работя за първи път с някой, аз гледам наистина да му предам колкото се може повече информация, да попи, да види как трябва да се случат нещата, за да има адекватна представа как се прави музика. Един ми, защото тя няма много информация за това нещо. Колкото и да е развита индустрията, повечето хора, които идват за първ път, те имат някаква изградена представа в главата си, че те идват,
за 3 минути е готов записа и после за още 5 минути е готов микса. И приемащите за изпълнители, които идват, например, ти имаш един начин, например, при запис. Да. Както аз, например, като дойде някой изпълнител, му казвам, сега записваш 3 пъти първи скупет, чуваме го, решаваме кой е най-добрия, оставаме като главен вокал и продължаваме напред. Да. Има ли такива, които идва при тебе и ти казва, пускай запис, изпява от началото на бита до края целия купет и казва, готов съм. Да. Приемаш ли такива неща, не му казваш на Львиса, по-напред първи купет, дай да видим, да направим малко писти, да видим кой ще хареса. Или просто казваш, прави каквото искаш, мене. Не, по време на записа имам един принцип, който е да се пусна по течението, да видя въпросният човек как действа и да акцентирам върху силните му точки. И да мога и гледам колкото се може повече да се отдалеча от слабите му точки. Примерно, ако видя, че ти седнеш и на четвъртия бар вече се задъхваш, не ти стига въздуха, няма да направим целия куплет наведнъж, ами ще го направим на части. Да, но то не е ли най-гранното нещо, като го направим на части? Принцип после при работата за микс мастера, миксирането, преподката, не ти ли отнема много повече време, отколкото, например, идва изпълнител, знае кога трябва да влезе, знае кога трябва да излезе, например, ти записва първи куплет и цяло, казва ти, готов съм, правим дубъла, правим подложките и така се следващи. Това нещо може да се избегне още по време на записа, ако се обърне внимание на енергията във всеки един тик. Тоест, трябва да гледаш енергията между първите 4 и вторите 4 да се мачва и да е еднаква, за да може да се поддържа тая енергия през цялото време на песента. Ако той седни и го направи на един път и накрая на върса вече няма въздух и така, пак не е добър вариант. Понякога просто трябва да го направиш на части, колкото и да не ти харесва. Обаче това е много относително. Сега, нали, не искам някой да го види този клип и да скаже, сега ще отида там и ще ви запиша това на части. Ако можеш да го изкажеш на един път, супер. Ако не можеш, на части. Това е много важно, да можеш да предразположиш човека и да се фокусираш върху него и върху това на него какво му е комфортно. Защото добрите записи и хубавата работа идват от това този човек да е предразположен и да се отпусне пред микрофона, за да може той да изкара най-доброто изпълнение. Кажи ми, с какъв софтуер работиш при запис Mixmaster и какви са минусите и плюсовите, когато бачка с Mac? Що знам, че бачка с Mac? Да, отскоро. Той ми е подарък от майка ми, защото някой бил казал, че като се занимаваш с музика, задължително трябва да бачкаш с Mac. И тя ми взе MacBook и аз в началото бях малко... Скептичен? Не скептичен, обаче си казах, тук си осложних живота 100 пъти. Защото на Mac не можеш да пиратстваш. Да, по принцип можеш, ама много трудно. Да. И иначе с какъв софтуер работиш? Ами на Mac-а това, което можах да изпирасвам е Logic. Реално работя с това, което можах да изпирасвам и в последствие... Аз съм за Logic-а и Pro Tools-а... Да, и в последствие разбрах, че Logic-а е една от най-добрите програми, с които можеш да работиш, защото освен качеството на записите, че е топ, по-добро е даже от Pro Tools, и другото, което е, идва с един куп стокови плъгини, които също са отвратително добри. Значи, сумата и време аз съм работил само с стокови плъгини и съм изкарвал някакво много добро качество. Като съм имал предвид, че, нали, ти деца на Windows и сега може да влезеш в The Pirate Bay и да се изтеглиш. Може да влезе в утрека, може да се гляха от сиска. Може да изтеглиш цялата замута. Да. Това, което на мен ми направи впечатление като и като обратна връзка за себе си, мога да кажа, че цялата тая работа с стокови плъгини, откакто съм с Mac, мене ме изгради много като Mixmaster инженер. Защото ти, когато работиш с стокови плъгини, трябва да се напъниш повече, да разбереш този плъгин какво прави точно, за да можеш да изкараш най-доброто от него. Като тези по-адванс
плагините, които са ползват в момента, например Wave Sound, т.е. Universal Audio, те са направени по такъв начин, че да цъкнеш две копчета и то да е готово. Аз като бях на Windows преди, си спомням, че беше така. Даже не помня какво съм правил и какъв ми е бил работния процес, обаче песните звучаха добре. И реално аз съм правил някакви неща, обаче не съм разбирал какво правя точно. И да, като цяло. На Logic работя от 2 години някъде вече. И за тези 2 години прогресирах повече отколкото предните 7. Пак на Logic и Сибачко или? Не, тогава бях Windows User и Сибачках на FL Studio. Първоначално само правях битви на FL Studio. После с битвите дойдоха хора, които казаха искаме записи. С хората, които казаха искаме записи, дойдоха и такива, които казаха искаме микс мастър. И то да направиш такъв транзишън от една програма на друга и да се посветиш само да правиш микс мастър на една програма, пък битви на друга, тогава не ми се е занимавал да го правя, признавам се, мързелив съм бил. Добре, колко време бачкаш сега се случих? Колко време стана? 2022 мисля, че почнах, значи... Да кажем 2 години. Еми, април месец някъде ще стана 2 години. Добре. Можеш ли сега да кажеш, че дали твоето мнение, FL Studio е програма само за инструментали или са, става за микс, мастер и запис? FL Studio, ще цитирам Йовко, FL Studio е програма, която е предимно за битве и става и за микс и мастер. А другите, всички останали програми като Logic Studio One са програми, които са предназначени за микс и мастер и става и да се правят битви на тях. Logic Pro може да се прави битви на тях? Може да. Ще да го знае. Да, аз даже наскоро примерно, ще дам пример. Тая токсичната на Борко. Бита съм го правил на Logic още в началото. Не с цел да правя някакъв бенгър с него, ами колкото да се науча да използвам програмата. Защото аз така се уча, се уча чрез практика. Трябва да ми мини през ръцете нещо, за да го науча. Колко времето отнема Mix Master да направиш на даден проект? С Logic Pro? Ами зависи много от проекта. Зависи от писати колко са направени или зависи от дали са на части направени или са направени като един цял куплет? Не, по-скоро от самото качество на записите, защото микс и мастера започва с записа. Ако записите и нивата са добре, и вокалът е чист и няма отражения, и всичко е направено... Отражение, какво имаш предвид? Отражение, това е когато примерно нямаш акустика в стаята, където записваш. И то се получава едно като... Като изолиран звук ли? Като изолиран звук? Не, по-скоро като ехо, такова като кантени. И ти това нещо, за да го изчистиш, трябва да отнемеш някакво качество на гласа. И всякакви такива проблеми, колкото повече такива проблеми има в един запис, толкова повече време ти отнема на тебе после да се занимаваш с това нещо. Защото ти преди да почнеш да изкарваш хубавото на вокала, примерно, ти първо трябва да махнеш гадното. И понякога гадното е толкова много, че ти като го махнеш и то не остава вокал по вокала. Вчера имах една такава песен, между другото. Така че да, много е относително, зависи от това, което ти предоставят. Той има за Мато Маринския, наскоро даже беше дошъл в студиото и го беше споменал това нещо. Вика, брат, аз съм станал с това 4-5 години. Вика, и сега разбрах, че наистина микс и мастера започва с записа. Вика, ние до сега все сме ходили и сирали сме някакви лайна там. Вика, и сме си казали, то после на микса ще се оправи. Не. Да, и то е, между другото, това е едно от нещата, които би било хубаво да се промени за напред в индустрията, ако може изпълнителите да ни предоставят някакви неща, които стават за работа. Да може и после и ние, нали, съответно да изкарваме някакво добро качество. Какво е интересно при изпълнителите, които идват да записат? Само тези, които не разбират много от към изграждането на микс мастера, че когато идва, разполагаш го, записва се нещата, да. Не ти казва нищо. Да. Нали, защото сега малко ли много се срамува, неудобно му е сега да ти каже, нали, може да усилиш ти, може ти.
записал си нещата, питаш го няколко пъти, добре ли е, звучи ли добре, как е, чуваш ли го, нещо трябва ли да направя. Всичко е точно, свърша записа. Той ти казва, когато е готов Mixmaster, пиши ми или ми купрати. Да, пращаш много и после ти казва, той демо ли. Не, то... Уж не разбира нищо, обаче като му го пратиш и го чуи, сега дали го чува на телефон, макар че минусите, никога не го слушай на слушалки, не го слушай на телефон, слушай го на тон колон и пъл. Да. Слушай, кой почва да ти пише, сега вече разбира от хръвста. Да. Тук искам да намалиш вокалите, тук искам да махнеш тези проволочки, искам да махнеш стои, не му пишеш, а те неща, що не ми ги каза. В началото, като чухме целия проект, що не ми обясни, за да знам как да действам, а не най-края да го пратя и да почнеш да ме критикуваш аж. Ами, начинът по който трябва да се справиш с това нещо е да си мазохист. Когато работих в Германия в песните на Тедо, признавам си, етапа ми тогава не беше от най-добрите, бачках с едни 20 годишни тонкони, които вече бяха на заминаване. И начинът по който подсигурявах, че тая песен ще има някакво качество е сядам, миксвам, експортвам, слушам на телефона, слушам от слушалки, слушам на лаптопа, даже свързвах телефона с телевизора и слушах от телевизора, за да мога да съм сигурен, че като му апарата, той няма да има за какво да се хване. Разбираш ли? Просто нищо не може да, по никакъв начин не може да заобиколиш здравата работа. Просто трябва да седниш и да хъсълваш. Та, ти беше ми говорил вече в Германия, ама ще го задам пак така въпроса. Беше в Германия, още преди създаде да се забъркате. И тогава идеята ти беше там да останеш да учиш за това, което искаше. Да. И предимно оттам да си правиш битовете и да ги продаваш. Като цяло и да се продуцираш, преди тогава бяха Мемо, Бобито, и Лешите, мисля, че беше изпълнителя. Да, в Германия ли, да? Да, значи аз за този албум си бях дошъл тук в България, лятото беше. Бях дошъл тук, за да мога да го направя, после пак се върнах там. Тогава бачках само с Бобито. Май, те Мемо и Лещето, те бяха фитове в този албум. Аз като спомням, като се говорих с те, беше в Германия, те беше нали, да се завърчиш той стон режисурата. Да. И де факто оттам вече да се правиш битове и да ги продаваш, оттам не се има някаква клиентела от към битове, особено забелязват от джелинците. Много обичат българска ни фолклор и музика, особено български битмейкери. Да. И защо не останам в Германия? Как виждаш Германия през твоите очи? Ами в Германия просто не ми се буташ сам и не можех да си избира от главата мисълта, че никой няма да ме усети и че накрая пак ще наложи да се бутам сам. Докато тук е много по-лесно да се сдушиш с някакви хора, които имат подобен начин на мислене на твоя и да бутат заедно. И то в последствие, нали аз дойдох само да бачкам със седо, в последствие станаха други работи. Сега не е само Тедо. Да, и сега вече е други въпроса. Вече бачкаш в 052 студиото. Да. Като на момчетата, като техният главен музикален инженер, какво не е Борко описва. Да. Да. Какво ти е мнението за и виждането върху момчетата там? Търсим се протеже между другото. И мислиш ли, че това беше нещото, което да те задържи в България за сега? Студиото ли? Като цяло, защото ти беше ми казал, ако дойда тук, искам да знам, че това, което правя, особено с Тедо, нали, беше ми казал миналата година за това, че ако това е, което искам, това ще ме задържи да остана тук, а не да се правя в Германия. Да. Ето ти, оти с Тедо, 052, там историята с звуко, с панелите. Да. Нали, който стана, дето гипна от хотела. Той между другото всеки следващата член на студиото, като дойде тук и ще разказва нещо различно, значи... Не, всички ми разказаха една и съща история. Не, то след това и станаха и други работи. Как ти не? Но като цяло, какво е да носиш най-голямата тежест в това студио, защото все пак ти си човек, който всички те зависят от тебе. И какво е да бачкаш сега с много повече, защото като дадах студиото да бачкаш тук,
ти си бачкаш предимно с Бобито и с Тедо. Да. А сега бачкаш с много повече хора. Като цяло, какво е усещането, какво ти е виждането върху тези момчета и дали това е нещо, което ще задържи тук? Мисля, че това е нещо, което винаги съм искал. И то точно това ме задържа тук. Като цяло, наистина не е малък това. Обаче, мисля, че аз го приемам като знак от Бога. Иска да ме тества. Аз го приемам така, защото той иска да види пълния потенциал на творението си и затова ме изпитва. Не знам, сигурно съм ти разправил, имало е дни, в които съм правил по 18 часови сесии, имало е случаи, в които съм спял в студиото, прибирал съм се до нас само за да си хвърля един душ, да се изкъпя, да ям нещо и после съм се връщал пак в студиото, за да мога да смогвам да спазвам всички срокове. Ама там имаш срокове, там казваш им някакви срокове или... Срокове тя си ги определял, принципно, в повечето случаи. Нали, това дали ще се спазят или няма да се спазят в края на деня, не винаги зависи от нас, защото все пак не го правим това нещо фул тайм. Повечето от нас се работят нещо друго и в свободното си време се занимават с музика. Аз даже съм почнал работа по-часово. И по-часово, за да мога да отделям пак някакво време на музиката. И ако го правихме това нещо фул тайм и се изхранвахме от това нещо, най-вероятно щяхме да се спазваме сроковете, които си поставяме винаги. Ама нали, има външни фактори. Важното е всички да имаме реалистични очаквания един към друг и да се сработваме. И то точно това ме кефи в този отбор, че всички се сработваме. Сега няма да дойде примерно отборката и да ми каже, а ето и що не е готово. Просто защото ние сме в един и същи филм. Той е по същия начин, той ходи да работи и на него не му остана много време да идва, обаче важното е като дойде или аз като отида и който иде като отиде и прекара някакво време в студиото, то да бъде ползотворно. Това е. Това е общо взето. Сега, сигурен съм, че хората са го забелязвали. Най-вероятно от уважение не са те питали, аз го знам също, но все пак съм сигурен, че малко и много хората не искат да те питат. Имаш проблеми с зрението. Uh-huh. Това пречи ли ти при работата? Мисля ли си за лечение? Защото си спомням, че беше ми споделил миналата година лятото, че това в даден момент, ако не почнеш да го лекуваш, може да ти окаже голям проблем не само в музиката, но и в живота. Да, в ежедневието. Ами, каква беше първата част на въпроса? Това пречи, че имаш проблем с зрението, да. И дали това ти пречи при работата и мисля ли си за лечение? Да, ами... Има ли такова лечение като цяло? Ами, за сега не е открита такава възможност, която да ми дава някаква голяма гаранция, че това нещо ще се оправи. А може да обясниш като цяло какъв е проблема с... Да, значи аз съм се родил с това нещо. Как казва? Хоризонтален нестагъм. Това е диагнозата между другото, която са ми дали тук, в Германия, като те в една частна клиника ми дадоха друга. Това наследствено ли? Да, наследствено е в гена е някъде, защото имам и братовчери и едната ми сестра също го има. Нали, сега при всеки е малко по-различна степента на увреждане, обаче общо взето е горе-долу едно и също. Главното е това, че ни пречи светлината. И сега примерно даже като гледам към лампата там нагоре и ми дава дни, трябва да си пресвям очите, затова гледам много да ни гледам в нея посока. Затова ако работиш, трябва да си в по-тъмна среда. Между другото, аз така си мисля доскоро, обаче ако си в стая, където е тъмно и монитора ти свети в лицето, това не ти прави услуга, защото буквално няма баланс. Имаш една светла точка в средата на стаята и ти се забиваш точно в нея. Докато ако навсякъде светлината е разпределена равномерно,
е по... Някакъв баланс се води. Да, има, да, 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 не е толкова гадно. Е, няма като излезеш да гледаш като китайцо, какво? Не, навънка съм, навънка съм с цаките. Навънка съм със слънчева чула. Навънка няма да молиш светлината. Да, навънка просто сега щита и толкова. Иначе съм намерил някакви начини да го заобикавам това нещо по време на работа. Макчето да той, което ма кефи е, че няма нужда да теглиш някакви, някакви програми от нета за, за увеличаване. То си има вградени. В Мака, да, да, в самата че... операционна система. Зато има кефият. Тук много ма спечелиха Apple с това нещо, защото са предвидели, че хора с увреждания може да им ползват продуктите. Нали? Ти мага, дето тук беше стоилото, ти увеличаване, приближаване. Сега за тебе е нещо нормално, обаче за странишен човек... Да, да, те като гледате малко... Приближаваш, е... 360 после се отдалечава, те някои ми бяха казали. Те някои ми бяха казали, все едно гледам туториал, защото аз... Ами, аз като работя с някой, с който не съм работил до сега, гледам да му кажа предварително, даже още по... преди да дойде в студиото, ако си пишем. Ако си пишем или си говорим по телефона, му казвам, не, така, така и така, брат. Има проблеми с очите, не съм нагребян. Да знаеш, ще видиш това и това, увеличавам се много, ама... И те на повечето не има някакъв проблем, не има и филм. Просто свикват с това нещо. Мен лично не мога да кажа, че че си го набивам много като филма в главата, защото няма как да ти липсва едно нещо, което никога си го няма. Добре. Ако ме разбереш. Казваш лечение няма, това значи ли, че си просто жертва в даден момент това нещо, очите ти просто затворят в даден момент и... Да, ми момента, в който ти, като имаш такъв проблем, в момента, в който ти почнеш да се възприемаш като жертва и ти и даваш власт на тая нагласа. И почваш да все повече и повече да го вярваш и да дигаш ръце от себе си и си казваш, аз не съм виновен за нищо, а пак не трябва да е така. Има, мога да ти дам два примера за хора с такива увреждания. Познавам момчета без никакво остатъчно зрение, които са така са се направили живота, нали, с времето, че да бъдат зависими от други хора. Да ги гледа някой друг, да се грижа за тях някой друг. Познавам и такива, които пак без никакво остатъчно зрение са си хванали газа и са се изместили в друг град и са записали да учат масаж сами. Масаж? Да. Защо? Какво точно помага? Масажа? Да. Просто е професия, за която се изисква повече да работиш с ръцете си и не толкова с очите си. Те повечето незрящи към това са насочват като цел. Твоите момчета, с които бачка в 052, разбират ли през твоя проблем и по някакъв начин помагат ли ти, когато... Да, да, да. Между другото, даже с Кокича ходихме на фитнес едно известно време, аз сега малко спрях, защото не останаха пари за карта, ама докато ходихме и примерно минаваме през магазина да си вземем вода. Водата е 2,50, в билата е 90 стинки. И такова, той ма гледа, че се мъча там примерно с етикетите и ми каза, ако нещо не виждаш, нали, ако ти трябва помощ, нали, казвай, аз ще ти казвам, ще ти помагам. И не само той, като цяло всички правят някакво разбиране спрямо това нещо. И въпреки, че не са длъжни. Аз в ежедневието съм се намерил някакви начини да го заобикавам това нещо и да се живея с него. Обаче е много готино, когато има някакви хора, които така проявяват разбиране и съпричастност. Не е вълно, наистина. Много си ги обичам. Получава ли се нуждата подкрепа от родителите ти и как виждат те с това, което се занимаваш? Ами, винаги. Като цяло даже този лаптоп, дето ти казах, махчето. Майките, дето тук е взела. Да. Тя точно за това го купи, за да се занимавам с музика, защото искала да вложи в мене. Аз спомням, че майките много настояваше да се пробежда в Германия.
Да, да, тя е главната причина. Не иска да оставиш тук в България, иска да дойдеш там. Да, тя е главната причина да замина. Тя искаше... Тя като цяло е много травматизирана от България, защото само лошо е видяла тук. И от доста време е там. Тя замина още 2008 и от тогава не се е прибирала. Тя вече е свикнала на него стандарт на живот. И не може да се представи тя как би живяла тук. Следователно си мисля, че и аз нали, ще ми е по-добре там, защото на нея е по-добре там. И супер дълго време има такова ще. Ме правиш... Да, ходиш, да правиш ми някакви намеци такива пасивни. Тук няма да ти е по-добре това на това и викам, добре, айде. Преди... Кога заминах аз, 21-а, значи преди 3 години почти. Бях изпаднал в една много тежка депресивна дупка тук, екзистенциална криза, работи и си викам, хубаво е, мамка му, дай да отида да видя за какво става въпрос. Аз съм ходил и преди, като малък също бях прекарал 2 години там, не можа да се впиша в обществото им. Обаче си казах, този път може да е различно. И отидайки видях със собственици очи колко е деградирало западното общество и си казах, това не е за мен. Германия сухов град ли? Имаш предвид Берлин? Да, Берлин сухов град ли чакаш? Защото, питах, защото Берлин като цяло е много по-различен от останалата част от Германия. Ти къде беш? Аз, значи аз съм бил в Германия, в Берлин, там съм живял. 4 години общо, не първия път, като съм бил по-малък. Аз като цяло ме е интересно дали хората са по... Студени? По-студени са... Как ти казват? Дали градовете, в които си бил или си минал, дали... Или съм така по-се чувстваш като затворник, по... Ами, странно е. По-тъмен такъв града, не е някакъв... Странно е, защото там всички се едно слагат някаква маска пред тебе и са много учтиви и ти говорят много такова миличко, обаче ако имаш някакъв реален проблем, няма да предпочитат да ти помогнат по някакъв начин. Докато тук сме точно обратното, тук така се обижда ми е и жена, педерас. Обаче ако... Не е нормално, в като кажеш да, нещо, да, ти да, сега ама... ще му казваш, здравей, как си, добре ли си? Да, ама примерно, ако кажа, брат, тук така имам проблем, искат да ме бият, така ли мен ма сърбят ръцете и сега идвам. Нали, естествено, това не са всички, но е, според мен и от моя опит е, доста, е било доста по-лесно да се намеря такива приятели, да изградя такива дълбоки взаимоотношения с някой тук, отколкото там. Макар, че Берлин 80% от населението му е чужденци. Отключите на сарте вече е така. Да, той града и затова е пропадна. Те хората отиват там само да изпият, да изядат колкото могат. Германците идват в България. Да, да се почуват. Да, чужденците отиват да бачкат. Да, явно ние отиваме там да източим каквото можем, а пък те идват тук да си хвърлят. Да се хвърлят тежа на златните. Бе, там. И като говорим за златните, миналата година, лятото, беше ми споделил, че някакъв път си ходил в Златните да пускаш музика. Да. Мислил ли се да пробваш тази година? Да, между другото. И къде според теб се влагат парите? В създаването и продаването на битове или в клубовете? Е, то няма база за сравнение. Като цяло зависи. Ако си изграден битмейкър с собствен бранд и аудитория и примерно имаш 20 000 последователи в BeatStars, не виждам... Не виждам смисъл не виждам, да ходиш по клубовете. Ами да, не виждам причина защо да не можеш да се изхранваш само от битове. Обаче ако не си се изградил толкова много като изпълнител и като присъствие онлайн, по-лесното е да отидеш да пускаш музика някъде. Що пък не? Как е в клубовете? Имат ли хората специфична музика, която да пускаш или... Се крепят на всяка простотия, която ми дадеш. Да, ми там където бях, аз беше пален компот, да ти кажа. Значи златните... Не мога да говоря така за целия комплекс, обаче дискотеката, където бях аз, идваха предимно чужденци от няколко години. А предимно какви? От коя раз? Всякакви. Всякакви? Идваха немци, идваха румънци, идваха естонци, украинци, всичко брат, всичко. И това, което беше тъпо, е, че собствениците на дискотеката така ги бяха свикнали нали, в продължение на годините, че ти примерно идваш от Румъния,
отиваш на Златните, влизаш в дискотеката и на теб се дава една бележка, на която ти пишеш нещо, което искаш да се запусне. Ти може да искаш най-мазния ключек. И тази бележка после отива при диджея и той е дължен да ти го пусне. А тази бележка има ли закрепена 100 евро бакнота? Не. Да. Не. Не. И да, бяхме задължени там да пускаме музика, примерно на немци да им пускаме немско, обаче там има една група румънци, после да редуваме да пуснем на тях нещо. Междувременно да пуснем някоя друга заявка. И, да, затова казах, че е компот, защото като идват 5 различни групи от 5 различни държави, иди се опей. Добре. Ако в даден момент всичко, за което се трудил, не ти донесе това, което си искал, имаш ли резервен план за друго, което да ти носи финансите? Защото знаеш, музиката не е стаж, битмейкърството не е стаж, не се пише никъде. В даден момент, ако нищо от това, което си хвалил целия си труд, не ти донесе полученото нещо, за което си поставил някаква цел, резервния план какъв е? Ме гледам да няма резервен план като цел. Не баш не. Значи, като цяло гледам да си поставя музиката на някакъв, да не кажа пиедестал, ама да е някъде по-горе в приоритетите за момента, защото в момента буквално нямам оправдания да не бъда най-добрата версия на себе си. Имам студио, имам умения, имам и екип, подкрепяме се, имаме връзки, от които можем да градим. Буквално имаме много добра основа. То мен е точно това ме задържава в България, защото виждам потенциал в това, което се сформира. Не виждам защо не би се получило. А иначе, друго нещо, с което ме се занимава, то е повече за лично удовлетворение. Искам да стана много добър в продажбите. Даже работата, на която съм се хванал сега, е свързана с продажби. И не, няма да изпадам много в подробности, обаче като цяло с две думи, налага ми се да продавам продукт, който не работи. Както е? Ами, уж има много добри отзиви, ама те добрите отзиви са купени. Явно е за... Не изпадаш в тиша. Да, да. Някой твой колега да не го чуи. Да, да не взема да се загубя работата. Да. Плюсът е, че когато си в такава среда, ти за да се задържиш в тази среда, да можеш шефът да ти плаща, ти трябва да станеш днес на много добър в продажбите, за да продаваш нещо, което не работи. Да. Добре. Това, което ми е супер интересно и съм сигурен, че момчетата от 052 също няма как да не си го задали. Ти имаш ли своя записана песен? Мисля ли си да запишеш песен? Сигурен съм, че повече от тях много се надяват един фичеринг с тебе, освен като музикален инженер, песен с тебе. Да, много са ме питали 5 години. Наистина много още от... Тя знам в последствие на... Почвото имаш студиото в стаичката. Да, в Аспарухо още ме питаха. Ти в началото още беше ми казал, че искаш да занимаваш с рап, с изпълнение, обаче то те привляко към създаването на инструментали. Имало ли си така, имало си студио, Аспарухо, в Трошо, на някакви моменти, в които си бил сам, като си нямал работа, хора, които да записват, мисли измисля нещо да си го запишеш. Имаше една, ама като цяло аз един днешен като ме изпея музата си пиша. Въпросът е там, че съм много, много строг със себе си, много взискателен. И знам как трябва да звучи, знам какви гласови данни трябва да има един човек, за да звучи добре. И не че аз нямам данни или нещо, просто мен не ми се занимава да си разгъвам пълния потенциал на гласа, защото това не става от днеска за утре. Трябва много практика, трябва много упражнения. И като цяло аз не ми се занимава да го правя цялото това нещо. Имаш ли битмейкър, от които си чепа вдъхновение, докато си започвал да правиш инструментали? Ами в началото наистина много голямо вдъхновение черпих от Скот Сроч.
Той е, не знам, ако не знаеш, това е човека, който е продуцирал най-големите хитове на 50 Cent, Candy Shop, Just a Little Bit. На да, на G-Unit, примерно, забравих как се каже. Fire Up, Tony Bones, Little Shopper. Да, да. Еми да, точно до тая песници. Много голяма част от тях той ги е продуцирал. Нали, освен на 50 Cent, е продуцирал и много други хора. 100% се чувал сумати и песни, които даже не знаеш, че са продуцирани от него. Не, то така, ако погледнеш реално при американските изпълнители, като влезеш в информация да прочетеш кой стои зад музиката, никога не пише. Да, ми понякога пише, ама трябва много да се разобиш, особено на тия по-старите песни. Да. Добре, с кои битнегри би искал да бачкаш един ден? В България ли? Да кажем в България. С... От кои си гледал така да си казал, много искам да бачкам с този човек? С GS. Има някои работи, които много ма кефят. С Витис искам много да бачкам. Той Витис по които се отворен е да бачкам с други, защото той е малко така по-затворен с сферето преди да се бачка. Ами не знам, не съм описал още. Аз като цяло... Не си мисля да пишеш като цяло. Ами още не, защото както той се бачка с сферето, аз се бачкам с моите момчета и в момента нямам много време да се развивам, нали, банда, така да кажем, от към битмейкърство. Да, ти беше споменал. В момента съм повече фокусиран върху Микси Мастера и даже май бях споменал по-рано, че искам да се взема почивка от Микси Мастера, за да мога да се фокусирам повече върху битовите. Тогава вече ще се разцъкам с много хора. И във Варна, и в други градове. Да, като цяло, днес не искам да си хвърля лиша. Според тебе, на кои така по-известни изпълнители, България, би им подходил най-много твой инструментал? Уф, ами то при мен е малко различно, защото... защото аз оставям хората да се нагаждат те по инструменталите, които правя, са... не да се нагаждат те по моите, разбираш? Да. Аз просто правя всякакъв тип битове. Те, ако им хареса нещо, се влизат. Обаче нямам някакъв затвърден стил, дето като го чуеш и да си кажеш, че е, нали, бит на JP-то. Защо се е случило така? Просто защото в момента изпробвам някакви неща и искам да видя кое ще потъгне най-много и след това вече може да се фокусирам главно върху това звучение, което върви най-много. Добре, много ме е интересно, когато изпълнител, например, Вирго, Мъзъма, Джанито, Димака, Шунака, момчето, кажат на стори, защото се е случило много пъти, мисля да направя трак, затова нали, мисля да направя трак, затова ми предете битове и ще направя на някой от вашите моето парче. И дори да му пратиш и не направи на твоя бит нищо, какво се случва с този бит? Продаваш ли го, казваш ли му да го изтри или каквото стане? Ами не, то... Тук цял прави идеята на това. Ако не ти обърне внимание на първия, втория ден, вече знаеш някакво да стане. Прави идеята на това да пращаш битва, като може би на повече няма да обърнат внимание. Ами това е, че там малко божава работа на късмет. Иначе с тези битви после какво се случва, нали, ако не ти обърнат внимание, просто си ги такова, ще си ги промотираш на други хора. Ако нещо се продаде, се записваш, че е продадено, да се знаеш, да не стане така, да излезеш и да видиш някой със същия татус, като твой да стане тъп. Какво те държава в хората и какъв е твой кръг от хора, които обичаш да бъдеш? Много неща ме дразнят в хората. По принцип, аз даже не знам откъде да почна. Едно от нещата, които ме дразнят в България е, че обществото ни награждава боклуци. В такъв смисъл, че се е промотирал някакъв лайфстайл, където ако ходиш по дискотеки и фърляш салфетки, ти са най-големия. Ако си стоиш и работиш върху себе си и си хъсълваш, ти си някакъв задръстеняк. Той естествено отбор ще свърши работата. Нали? Те си няма да оцелят за много дълго време, просто ма яд, че в момента той нещо отнеме около 100-150 години и ние сме длъжни да ги търпим. Дразнима как повече се награждава това да блъскаш машинките по казината,
да теглиш кредити, да си паркираш 6 класата пред панелката, отколкото да развиваш някакви умения и да градиш себе си като, като човек и като в, в кариерен план и да се развиваш. Направо тая тема, но сте. Мисля да изляза навънка и да съберам подписи от момичетата, да им построим едно казино срещу АГ-то, бокуците, които ги чукат, поне бащите им, докато раждат, има кой да правят, докато чакат. Да, да, спокойно. А какъв кой обичаш да бъдеш? Който мисля, ти виждат това, което виждаш ти или такива, които са по-склонни към чашката? Ми то понякога са, са и двата типа в един тип. Ама предимно гледам да се събирам с хора, които имат сходно мислене на моето. Не само в професионален план, ами в личен, защото ако аз няма какво да си кажа с тебе, защо, защо не да излизаме като цяло. А пък това с чашката принципно не ми е проблем. Аз вече съм намалил пиенето. Нищо, че имам тук едно виски. Ама съм забелязал, че напоследък пиенето ми прави повече, ми носи по-малко удоволствие от като бях малко по-малък. И като цяло гледам да го отбягвам. Но ако ти си в обкръжението ми и пиеш, и не ме подтикваш и мене да пия на сила, защото на теб се пи, нямам проблем с тебе. Знаеш как е в България, ай, жена, тук една чашка нищо не се стане, то от една се тръгва, после два дни не можеш да се отлепиш от леглото. Какво ти кефи най-много да правиш докато си в студиото? Докато съм в студиото? Да. Като цяло гледам да, да не се разсейвам. Защото аз като седна на стола, особено като съм в сесия с много хора, и като цяло, ако аз се разсеям от процеса на работа, аз го бавя и по този начин бавя не само себе си, ами и всички в стаята. Добре, а по това значи ли смисъл, че аз съм гледал сторита, когато в студиото са прикривал много хора и ти си там, това не пречи ли на твоя вид работа, защото идеята нали, да добъдеш само ти и артиста, с който да записваш, да. А не да бъдат странични хора, защото този начин... Се разсейваме. Да, се разсейваме, защото ти се насочен към записа, микс и мастера, артистът е насочен към това да си изпее нещата, за да може да е готово, докато дори ти гледат си телефона, нещо стане, някой може по време на процеса така, искам да те питам нещо, може ли? Не те ли разсейват и нещо? Не им кажеш, стойте си навънка, когато сме готови, заправяйте вътре. Ами, принципно, състаряем още преди самата сесия, ако ще има някой в студиото, той да знае, че трябва да се съобразява с процеса на работа. Ще дам пример, аз записвам Тедо и Вака отива до туалетната, влиза в кенефа, записът е почнал и докато не му кажем, брат, спокойно можеш да излезеш, той не излиза. Разбираш ли? Така че гледаме в студиото да са само хора, които се съобразяват с работата. Пък ако стане така, че има някой, който не го прави това нещо, ми, нали, ще му направим забележка. Един път ще му направя забележка, втори път. И след това вече... Ако метата пада... и вратата. Ами или това е да си казваме, заеби го, днеска няма да правим нищо сериозно. Той се е случвало само един път между другото. И от самото начало се знаех, че може да се получи нещо такова, затова не си го сложих на сърце. Ама да, реално е хубаво такива работи да се отбягват и когато искаш да правиш нещо сериозно, е хубаво и хората около тебе да са сериозни. Ако има хора около тебе, естествено. Иначе да, случвало се да правим някакви групови сесии, обаче те предимно са с другите момчета от студиото, които също знаят как стоят нещата и не, какво е допустимо. Добре. Избери на въпрос, пак за студиото беше. Добре.
Какъв ще бъде твой съвет към всички, които тъпър започват да се занимават с създаването на инструментали? Какво ще го посъветваш тези по-младите, които искат да започнат да се хванат с този, този бранш? Да се фокусират върху това да изграждат умения, а не да се водят по тендери, както, както го направих аз. Защото в момента забелязвам, че има една тенденция, почва се повече и повече да се цени битмейкър, който сам си изсвирва всички мелодии, а не тегли мелодии от YouTube и готови лупове. Не знам какво е предизвика тая промяна, обаче аз винаги съм знал, че това нещо един ден ще ми се отплати. И е хубаво да можеш да бъдеш гъвкав, така го кажем. Мислиш ли сега, че чрез навлизането на изкуствен интелект, аз бях покал един сайт, който изкуствен интелект прави инструменталия. Мисля, че покал такова нещо. Мисля, че по този начин... Дали го виждам като заплаха ли? Като заплаха, да. Мисля, че повече битмейкър това е като заплаха. Защото вече може да не свалят хората от интернет, просто могат да сплатят един абонамент от $20 и изкуствен интелект да ми направи инструментал, какъвто иска, на какъвто битрейт, какъвто тайп стил. Всичко. Ами това нещо не е развито до такава степен, че да се чувствам застрашен, че ще ми вземе работата или нещо такова. Пък ако се разви до някаква такава степен, в която звучи добре, аз даже ще се го вкарам в работния процес. В смисъл, пак ще взема парите, просто половината работа ще свърши половината такова изкуствения интелект. Кой е Йордан извън музиката? Йордан, извън музиката, да ти кажа честно, то не мога стана личност. В смисъл, особено последната една година, по едно време се бях зачудил какво се случва с живота ми извън музиката, защото аз толкова много жертви съм направил в последната една година, да мога да се посветя на това нещо, че на мен не ми е останало социален живот и кръг от приятели. Буквално всичките ми авиари в момента са хора, които се занимават с музика. Или ме подкрепят в това нещо, по някакъв начин. Това дали е хубаво или лошо, не знам. То времето ще се покаже. Един ден, ако изпекам, може да се върнете към това интервю и да видите защо. И съм им беше казал, че съм мазохист. Еса. Да, това нещо еса да ти го каже. Значи не е така. Какво може да очакваме от JP? Кои албуми следва да излязат от 052 и в кои стои твоето име за обработката и битовете? Какво? Значи, може да повториш първата част на въпроса? Какво може да очакваме от тебе? Кои албуми следва да излязат от 052 и от, да кажем, от някои странични хорот? Значи в момента излезе албума на Кокича. Сега чакаме... Ако беше... Я ми кажа каква ти беше реакцията да вземеш копче да ти даде копия на албума. Много е. Отвараш го и вътре пише моето име. Само твоето име, да. На всичките 15 трака, човек. Какво беше усещането? Какво е да знае, че някакъв той е вторият ти продуциран албум, да. Който продуцираш на изпълнител, който... Който е излязал. Който е излязал, да. И той на физическо копие. Да. Я ми кажи по-детално албума, продаде ли се, какво, дали копче, който е очаквал от този албум и като цяло от тебе. Доколкото сега не съм водил отчета, но доколкото знам, парите, които ги вложи за тези физически копия, си ги изби и сега се прави тениски с тези пари, които си е избил и ги инвестира обратно в нали. Ево, браво. Да, така се прави. Така се прави. Инвестираш. Избиваш и продължаваш да инвестираш. Да, иначе чувството да държа физическото копие на албум, което съм продуцирал, аз беше брутално. Аз моето копие, докато го взема и си го сложих в къщна секцията, точно до вратата, като влезеш, да виждаш него. Какво може да очакваме сега, освен на Кокича албума? Кои албуми се задават? Освен на Кокича албума, Бърката прави албум на име Двойственост. Той почти е готов. Остана само да направим едно преслушване на всички такове, да видим какво може да бъде по-добре, какво може да са миксни, да са бутни нещо по продукцията. Той между другото
искаш така също да даде поле за изява на, на битмейкърите и на хората, които се занимават с Mix Master повече. И направи следното нещо. Каза на мене и на Ивака на Лупамен да си изберем три песни от албума и да им направим ремиксови. И въпросните ремиксови на тези песни ще присъстват само в физическото копие. Добре. Да, да, много е готино, че го прави. Който купи, само там може да се чуи. Да, да, да. Добре. И, и още един. Той не е точно албум, по-скоро е EP, защото отвътре са 7 песни на, на Бобито на Божи Коджо. Той също е част от отбора, учи в Англия, през времето, което го прекарва което го прекарва тук в България. Какво ще пожелаеш на всички хора, които продължават да те подкрепят? Какво ще им пожелая? Да. Пожелавам им всички очаквания, които са си поставили към мен, аз да ги достигна, за да можете да са доволни. И така, благодаря, че ми дойде на гости, братле, жив и здрав. Това беше JP on the beat, окей? Okay. JP Savage. Наистина, благодаря, аз ще му поканя. Последнете го в някоя канал в YouTube. Очаквайте много неща от 052 с главния инженер JP Savage. Така че благодаря ти пак, братле, че беше тук. Евала, за което има някой въпрос, който не ти задах, но това е за някой друг, който някой ден ще покани. Има някой въпрос, който ще го отрежем. Да, да. Няма проблем.